Коста хора, аз съм Ово или Радо Иванов и днес ще снимем Hero Zero. Една от любимите ми игри, която в момента играя доста често. Това е моят герой, Ово. И днеска има някаква нещо като промоция че изляза нова специална мисия. И всички в специалните мисии са намалени левелите на тия, които се биете. И като цяло минах доста и да, виждате резултата. Доста айтеми са. Ще се разправям по-късно, защото сега просто са много и няма смисъл да се занимава в момента. Е това. Чакайте малко. Е това нещо искам да пробвам да ще стане. Въпреки че кофта с нея ма радва да съм с нея. И така. Ще го продам това. Предишния начин, по който изглеждах, ако е костюма... Да, ето костюма. Да го преместя тук. Това са етемите, които бях преди. Ето сменяме. Вижте показателите. 1100, 1046, 1007, така. Мисля, че сте дали на пауза, за да видите. Това е сега. Дето беше преди, Беше преди. Аз го сложих там, защото нали съм малко силен за левел и затова да ме е леко по-малко. И така изглеждам, според мен, макетно така като изглеждам. Може и на вас да не ви е така, но все пак имаме различни мнения за това. И така, тук много легендарни айтеми и рядки. Ето имат две някакви униформи и тук същата работа. Това са първите ми снаряди в играта, които си купих. Това беше много давно. И виждате, минус 292. И това е като цяло, това е отбора ми. Penguins в Мадагаскар. Малко членовете са малко, но все пак. На 29-то място сме. В следващия турнир съм на 24-то по опит за сега. И 94-то на слава, защото бях отбегнал малко славата. Точно на 100-то без слава, защото сега почвам седмица, все пак днеска е вторник. И да, извинете, че снимам с камтасията, но в Рапса не знам как да снимам с него на десктоп и ако някой знае, да я напише. В смисъл, защото аз не знам, но ще ви трябва. Това с помощниците ми. Това съм го кръстил така заради един дет ме дразнеше. Това е първият ми помощник, а това го спечелих преди малко от кутия с изненада, легендарна. Доста е хубав и то ми се казваше Уотсън, но го провалих. А този е малко слабичък като цяло, виждате. И на това съм вдигнал левел, а той е Dragon Boost. На мой един приятел съм го кръстил, той се пише в играта Dragon Boost. Даже мога да ви покажа. Ако говоря тихо, защото съм намалил звука и има буря навънка. Айде. Бъговете ми са бутони след като ми преинсталираха. Не преинсталираха ми направо хард диска ми изгоря и трябваше да го правим. Това е мой приятел. Той е в българските понички. Отбор, който има шанс да хване 10-то място на отбор слава. Това е един също един мой приятел. Виждате, доста добър за левела си. А това е един, дето изобщо не знам кой е това. Така, лидерът ни е този инженер. Доста добър. Виждате, има 3 части от костюма. Така, очаквате да снимам клипове на Black Ops Zombies или всъщност да продължа поредицата си на Call of Duty Modern Warfare 2 мисиите. Но скоро ще ми изтече лиценза на камтасията, затова малко трудно. Все пак. Но няма значение. И на външен вид изглеждам така. Принципно, не че изглеждам така в реалния живот, само косата ми е друг цвят, иначе същия начин изглеждам. Обаче без униформите и яйцата. Сега съм си го сложил за атаки. Не, всъщност за отборните битки и за защитите, като ме нападат. Например, тук доста хора ме нападат. Например, тоя.
Има някакъв късмет понякога. Това беше вчера, ако искате вярвате. Беше вчера. Сега бях слаб. Тогава сменях айтемите. И той ме нападнал. Но пак съм го бил. Ами, доста слава имам. Като цяло. И да, няма смисъл да ви показвам Хена 9.3, най-великия кавички добър герой. Ако погледнете в, да кажем, германския сервер, първия, демек той има 8 сервера там, първия ако погледнете, двойно по-силен от нея. Има златни показатели. Но това няма значение, аз че съм влизал там. Важното е, че тя малко е гадна. И това беше от мен. Надявам се ви харесало и чао!